Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Хотелиерският и ресторантьорският бизнес в страната е изправен пред сериозната трудност в периода на карантина да се опита да задържи обслужващия персонал. Това обаче по думите на секретара на Сдружението на хотелиерите, ресторантьорите и туризма в курортната община Георги Митрев е изключително трудно. В първите дни на обявяването на карантината през месец март, повечето от хотелиерите и ресторантьорите са пуснали обслужващия персонал в платен годишен отпуск. След удължаването на карантинния период с заповед на министъра на здравеопазването Кирил Ананиев до 12 април, повечето от хотелиерите в община Сандански са предприели действия по освобождаване на служителите си. Ето подробности от Георги Митрев. Ситуацията е такава, че масово персоналите по хотелите се освобождават по един или по друг член, за да могат да отидат на борсата и да получават там някакви пари. Така че това е към момента. Някои хотели вече са освободили изцяло персонала си, други хотели те първа започват да го правят това, считано сега от новия месец, който предстои от утре. Някои пък хотели така се умяват, имат възможността да задържат персонала, т.е. да ги пускат в платен, да ги редуват, т.е. в платен и неплатен отпуск, с работни дни през месеците, така че най-различна ситуацията наистина е различна. Във вашия хотел, на който вие сте управител в момента, колко души са на работа и колко от персонала е освободен на борста или има ли такива, които в момента са в платен отпуск? Значи в хотел, в който работя аз, персонала е с 160 човека, като вчерашния ден бяха освободени 65 човек конкретно. За да отидат на борсата. Другата част от персонала са в неплатен отпуск. Предстоят ни великденски празници и най-вероятно не се знае дали ще продължи карантината или не. Какво се случва с хората, които имаха при вас, най-вероятно са имали резервации? Какво ще се случи с техните такива направени? Ще бъдат ли отложени във времето назад? Ще връщате ли пари, които са заплатени за евентуално направените резервации? Да, имахме доста резервации за Велики ден. Мога да кажа, че почти хотелът беше продаден. Това, което се опитваме да правим, е да преместваме резервациите напред във времето, като им даваме срок на гостите да ползват нощувките, които са предплатили до края на годината. Някои проявяват разбиране, други не. Искам да им се връщат сумите, което допълнително ще ни затрудни в тази тежка ситуация, в която се намираме. Така че тук е добре може би да се помисли от страна на държавата и за някакви мерки, конкретно за хотелиерите, да се даде по-голям срок за връщане на платени суми вече, защото към момента, ако не се лъжа и аз, то е 2 седмици или 14 дни. А като председател на сдружението на секретар на сдружението на хотелиерите и ресторантьорите, какво се случва в ресторантьорския бизнес? И там ситуацията също е доста усложнена. Освобождават ли и там работници, както в хотелите? Да, мога да кажа, че гордо идентична ситуацията е в ресторантьорския бизнес, в Сандански, в общината като цяло. Но част от тях, ресторантьорите имам предвид, виждам, че така се опитват и започват да предлагат храна за вкъщи, т.е. да правят доставки, т.е. кухните им работят на част от тях. Намират някакъв начин да излязат от тая сложна ситуация и за тях. Да, така е. По ваши така, виждания, ще се нормализират ли нещата сред вашия бизнес и кога да очакваме такова нормализиране? Силно се надявам, че ситуацията наистина ще се нормализира в най-скоро време, като силно се надяваме това да се случи от следващия месец, въпреки че доста хора казват, че това е невъзможно. Тук искам да призова наистина всички хора да си останат вкъщи и да спазват взетите мерки от националния щаб и от правителството като цяло, защото това е правилният начин да може да отмине тази пандемия по-бързо. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.